Госпожо, как се казвате ви? Казвам се Панка Илиева Асенова от град Славяново, Плевенско. Така. Преди колко преди време? Преди години сме лекували колит имах. Да. Сме го лекували, доволна бях. Его. Какво усещахте преди да го лекувам? Ми болки, един път разстройство, един път запек. Но след пиенето на билките много доволно останах. Втори път пак идвах и много доволно останах. Водих сестра си тук, тя имаше миома. Да. И дадох ти лекарства и тя ги изпи. И миомата намаля, но тя замина по чужбина и не можа да дойде втори път. И да. Тъй си остана миомата. Без да се оперира. Без да се оперира, без да се увеличава, без нищо. Добре, много ви благодаря. И аз ви благодаря. Ние сме едва ли долу.